Здравейте, диаманти, аз съм Diamond Creeper Plays и днес играя Гарио. И правя нов мейн, 100% тим. И вече записвах една игра, на която не се запази видеото. Преди това извън кадър играх 2 игри, 3 игри даже. На 2 игри бях топ... Що не мога да изям, бе? Бях топ... Такова... Да, топ 10 бях. Бях 2 игри второ и една игра... трето. Само тимове и 3 игри. И се получи чудесно, използвайки тактиката. Ето това ма фидна. Сега ще го фидна и аз, да ми има доверие. Къде си ето? Дръж. Още. Важното е, че има вече тимче. Хубавото е, че вярва на нея има. Оха. Не! Изяде ме. Няма нищо. Поне виждате, че не има работи. Вярват. Ето и той. Очаквам още топчета, моето момиче. Или ако си момче. Тиан... Ето виждате. Дори не го е написал правилно. Тиана. Тин. Пише с мала моето приятелче. Тин Ерви Бай. 1-1. Чест. Оля, ако това е истинския 1-1. Не! Мисъл. Вере. Няма значение. Разбрахте ме. Казвайте дали искате още епизоди на Minecraft Multi Strawface. Как заби гадно. Мисля, че сега е момента да се абонирате. Т.е. да ви напомня да се абонирате за мен, за NoviBG и за The Killer. Споменал съм го в клип. Може да го видите. Пише се DK The Killer. Дай ми сега. Я, искам тим стая. Ще ме скеф сега да се върти около мен. Не, няма го ям. Тим ще му бъде. Дръжи топчето. Или си го вземи и ми го дай пак. Мерси. Вземи си го. Аз ще си взема. Ела така, бе. Опа. Грешка. Взимай си го. В момента само го подмамих. Ах, това е Едгар. Добре, дори големите трябва да искат тим. Няма да има лошо. Тоест извън полза. Виждате, че има много гадняри, които ползват на Arcade Go техниката. Тоест, мятат му вирус. Нещо, което мраза най-много. Някой с скин или без застава върху вируса, обаче е точно колкото него. И аз мисля, че е АФК. Обаче той... Мами! Arcade Go, когато застава на вируса,
Има се показва някаква картинка, някакъв тролфейс лови риба. Колко е клипа? 5 минути. Не, малко е. Още. Дай. Искам. И one guy. И той иска приятелче. Ванос. Добре схванахте за какво става въпрос. Надявам се да съм ви помогнал. И но преди да свърши клипа да кажа тактиката. Значи, даже ще я представя. Ето така почвате. Храните се с тия малките топчета. И ядете малките тия. Не като то за Таур или Турция. Гледайте да не ви изядат гадни гущери. Така. И после ставате горе-долу на 150 или 200 и търсите някой, на който пише Team. Ето като той е Mars Team. Тоест, той е Team само с тия с скин на Марс. И после търсите някой, който е горе-долу голям колкото вас и го фидвате. Ако искате, ако мислите, че ще е добър партньор, си оставяте тим с него. Ако не мислите, го изяждате. Ето този е тим. Ще го изям. Искам това. Мерси. Ще го взема. Добре, дадах му се, няма значение. Търсите някой голям колкото вас. Ето стана голям. Виждате горе. Така. Хайде с нас. Чакай, ще го нарисувам. Да, бе, да, ще плащам. Абе, тук горе пише 208 на хайкте с мас. И търсите някакъв колкото вас, на който пише тим. Фидвате го. Ако мислите, че има бъдеще такъв добър тим с него, не го пипате и го фидвате, продължавате. Ако не, фидвате го, гледате после той да ви фидне, стоите близо до него и като ви фидне, го изящите. И после търсете друг по-голям, на който пише тим. И оттам татък, като станете тим с някой по-голям, търсете трети. И така подобрявате начина си на игра. Надявам се да съм ви помогнал. Това беше клипа. Надявам се да сте го харесали. Коментирайте, оценете, дайте положителен вод за клипа, абонирайте се. За мен, за нови BG и Deke the Killer. И чао!